Добре, да си говорим за тази книга. Първа ли е такава в този порядък? Да, това е първата ми книга. Как е? Нормално. Сравнително добре изглежда. Доста добре изглежда. Зависи от гледна точка. Имам и похвали и критики в това отношение. Както каза един приятел, с крайна сметка корицата не е важна. Това е вътре. Особено за графичните дизайнери, които правят корицата. Това е същността на една книга. Тя, да, ще привлече хората или не, ама мисля, че така добре се справили. Не, тя обикновено привлече първата седмица. След това книгата, изложена на някаква маса, след това отива в едни такива редички и вече не привлича никой, защото я търси само, ако знаеш какво търсиш, иначе няма как да... Добре. Да се сетиш. Историята е такава лична някакси, много ми се струва. Тя е относително лична. Да, аз това се колебая, защото вече доста често ми задаваха въпроса, чето и приятели, колко е автобиографично. И аз давам най-различни отговори. Страшно променим отговори. Почвам от повече от 20%, стигнем до почти 90%. Като случки, може би има автобиографична част, но не бих казал, че толкова фактологията, тази, която се покрива. По-скоро някакво общо усещане на то на голяма част от героите, защото без да искам си се вкарвам там във всеки един и явно нещо му променя. Защото аз като четох, докато чета, през цялото време имам някакво усещане на много силно реализъм, такъв някакъв смисъл, някакви хора, които все едно вече ги познавам. Мисля, все едно сами от кръга някакси. Надявам се това да е... Аз така се усещах, защото на мен ми беше, аз като започвах да пиша някаква следваща глава. И винаги, затова малко ми омръзна, може би, книгата, нещо, че си я харесвам още. Връщах се назад и си четях доста по-отзад, за да мога да си влеза в случката, защото ако пишеш глава след глава, без да четеш, то е досадно, защото четеш постоянно това, което си писал. Но истината, че само така влизаш и се случват нещата реално. Почваш да си усещаш героите и сега знаеш какво той ще ти каже. Защото иначе ти всеки път си в различно настроение, пишейки. И се е случвало, когато не прочета това, което съм писал и усеща се. Веднага се личи, че в един път съм бил малко по-жизнерадостен, после леко по-депресивен. И това не е логично да се случва в книгата в един и същи епизод. Така че чете си и си продължаваш напред. Има хора, изпреварвам може би някакви въпроси, но убеден съм, че един от въпросите, които винаги фигурират в едно интервю, са дали има реални личности. Истината е, че единствената наистина реална личност е финансовата ми менеджерка, която присъства в съвсем малък епизод. Всички останали са сборни. Мисля, те са реални, но не са една личност, а съм използвал черти от различни хора, които ми харесват да ги обединя. Добре. Как се пише такава история? Имаше ли листчета такива с описание на героите по бюрото или на някакви места? Или... Това би направило доста безинтересно за мен писането. Не си спомням някога да съм сядал с... Аз преди пишех къси разкази, макар и не ги публикувах. Тогава още исках да остана неразкрит талант. И никога не си спомням дори веднъж да съм сядал да пиша с ясната идея какво ще пиша. По-скоро въпросът е да си хванеш някакво настроение. Не да си хванеш, да си хвана, защото в моя случай такъв едва и всички пишат по този начин. Хващам си някакво настроение, в което нещо им желание да кажа и да напиша нещо. И сядам абсолютно непреднамерено, без ясни идеи. В противен случай, при късия разказ е лесно, защото там всичко свършва за една вечер, приключва, на другия ден си го чете, се харесваш или не и така. Но тук със сигурност би ми било адски скучно
да си начерта един план, да си отбележа какво се случва в героите и да почна да ги изграждам така пласт по пласт. Те героите така или иначе ги има в главата ми и те просто въпроси какво ще кажат. И когато казват нещо, което аз не очаквам, е по-готино, защото и аз изненадвам и викам, бего сега какво каза той. Получава се приятно. Аз доста често... Мерси. Аз съм окей. Доста често всъщност странното е, че когато напиша нещо, това може би леко може да бъде вкарано в някакво леко шизофренно състояние, но истината е, че аз много често се очудвам от нещата, които пиша. Не искам да звучи някакво вау, какви неща съм написал, но определено нямам усещането, че на мен ми е хрумнало. Чета си нещо и после се очудвам сам такъв все едно, чета някой друг и казвам, гледай тук как се получи, много странна работа. И така. Но процес поне е забавен. Иначе, този вариант, в който сядаш и, нали, може би в този вариант ще се получи една така логически по-обоснована история. И може би за хората, които държат да има, които приемат книгата като чисто криминално, може би на тях им липсва още малко за връзка, да има някакви такива 3-4 обрата. Но това става с планиране. Аз поне не планирам горе-долу, когато се получи, ако се получи обрат изобщо, се случва случайно. Добре. В този смисъл самата история беше ли си криминална от самото начало и не е ли малко така нарочно това заглавие? Не. Нарочно в смисъл да привлече евентуално... Не. Първо, че сега не знам, не познавам чак толкова много автори. Не съм много наясна точно колко печелят всички писатели в България, но определено това, което може да направи България от една книга, не е нещо, което да си заслужава да правиш особено много компромиси със себе си. Тоест, първо книгата не беше криминална като замисъл, всъщност тя нямаше замисъл. Тя започна. И единствено, всъщност имах някакъв лек замисъл и той беше, че трябва да е малко по-комерциална, защото в един къс разказ може да бъде доста задъхан, доста динамичен и общо взето не толкова четивен, защото в крайна сметка той продължава на 2-3 странички, поне моите са такива. И който и да ще положи това усилие да ги дочете. Докато е един роман, който е написан толкова задъхано и претрупано, нека да го кажем, от към информация, би бил доста труден за четене. Тоест идеята ми беше да направя, да успея да кажа някакви неща, които искам да кажа в една по-лека форма. За да, освен всичко останало, освен да се замислиш да ти е приятно. Това ми беше деца. Не знам колко съм го постигнал, но това беше единствения замисъл. А след това историята се случи криминално малко на шега. Първо вкарах една глава така в нищото. Тя беше... Също това е една модерна градска история. Аз това така определям. Исках персонажите да са актуални, да са близки до мен, като светоусещане, поне тази част, която са моите хора в книгата. И след това да са актуални наистина към момента. Тоест, мен не ме интересуват след 100 години някой да чете книгата и да си каже и днес тя е актуална, защото след 100 години няма да съм жив, вероятно, ако не открият някакво много страшно лекарство. И нямам такива претенции за вечност. Не ме интересува вечността, интересува ме сега какво се случва. И вкарах една глава, така на шега, която беше малко в Дан Браун, иронично, която там влиза в някакво подземие. И с идеята ми беше, че по-скоро се шегувах. Обаче после си викам, то си става, нали, смисъл много готино такова, защото малко се подигравам с стила, но пък същевременно отделям необходимото внимание, т.е. не е така съвсем явна подигравка. Нали. Виж какви глупости се случват тук,
си става реално криминална случка и хареса ми и си продължих. Викам си, какво ще стане сега? Той аз до последно, така, доста си се чудех, дали да не натопя някой или друг от героите, така. Накрая реших кой ще бъде виновния. Но няма да казвам. Добре, аз докато четох, виждах, че е писана с голям кеф. Нали, смисъл с кеф е писана така, поне излиза и някакво флиртуване, виждам на автора с самия себе си, на автора с читателя, на автора с героите. Ама голям флирт пада. Смисъл словесен, ситуационен, всякакъв такъв. Беше ли? Отговаря ли това? Наистина ли си е някакво мое субективно усещане? Не, аз определено... Първо, когато пишеш, това е един от начините да общуваш със себе си. Аз най-много цена начинът, по който... Аз много цена общуването със себе си, защото смятам, че човек е дължен преди да си позволи да общува с други хора, да е доста неясно с себе си. Това е банално, звучи много банално, нали? Но е нещо, което според мен повечето хора не правят. В смисъл не си говорят с себе си с пълни изречения. Си ме представите как заставам пред много гледало сутрин и си казвам, то американския вид, ти си най-добрият, теб никой не може да спре. Но човек, дори когато мисля неща, е хубаво време да ги формулира малко по-точно. Разбира се, доста по-лесен начин в общуването със себе си е да пишеш или да разговаряш с хора. И това са варианти, които аз не подценявам, така че книгата е един начин да си формулираш нещата в главата малко по-лесничко. Ако в този смисъл се разбира флирт, да, определено си флиртувам и от време време си се радвам, от време време зациклях, разбира се, и си казвам, не, тук нещо куца не може. Това изречение много такова не се връзва. Получих така един упрек от човек, чието мнение много ценя. Става просто за жена ми. Тя ми казва да малко е задъхана. Малко се опитваш, малко се получава като парче на абсурд. Тя влизаш, вкараш прекалено много информация в прекалено кратко отрязък. Но нейният проблем е, че тя ме познава страшно добре и освен това четеше книга успоредно с създаването и според мен леко се е заблудила. Защото според мен се чете по-лесно, отколкото тя си мисли. Да, лесно се чете. Повечето хора така ми казват. Да, лесно се чете. Лесно, с желание се чете, смисъл и любопитство, така че. Поне при мен е така и ми ще учат лек текста. А колко се писа общо? Колко време? Не знам, не съм маркирал там. Да, смисъл, примерно 2-3 месеца, една година. Не, повече. Примерно, може би година и половина, може би от първите там текстове, 2. Аз към 6 месеца изобщо не писам, защото, в съжаление, кризата ни пречи всякакви посоки и в един момент просто трябваше много да работим. И това ми отнемаше емоционален ресурс. И установих, че всъщност трябва да... Аз го пиша, за да ми е приятно, а не защото смятам, че трябва да пиша, за да ми е приятно. Тоест пиша, когато наистина ми е приятно. И в този момент не ми беше приятно. Когато главата ти е пълна с страшно много други неща, е много трудно да седнеш и да се вкараш в някакъв различен свят. И 6 месеца тотално спрях да пиша. Още повече нито бях обещал на някой тази книга, нито някой очакваше от мен. Аз се свързах с Сева чак накрая, когато беше готова книгата. Казах, окей. Аз даже въобще не бях сигурен, че ще публикувам през цялото време. Викам си, видя, по-добре си той такъв underground. Това е супер небрежно, никой не те знае, ти всъщност си някакъв талант. Така много готино. Но хора ми казваха, добре да е, какво ти ще бягаш от отговорност, защото пък, като се появиш и идва критика, някой те плюе в интернет, хейтери се появяват. Ти страх ли те от хейтери? Аз съм не бе, как дайте ми тук хейтерите веднага. Това най-много обичам хейтери. Я да питам. Добре, нали? Много страшно. Много добре. Сутрешно така и приятно. Сутрешно е добре.
Вечерно така. Вечерно няма да е, естествено. Точно не страшно. Добре, нещо за Марин Кожухаров извън книгата? Не го познавам много добре автора. Извън книгата. Извън писането. То всичко е извън книгата. Така. Дали имате, примерно, 2-3 седмици поговорим за мен извън книгата? Може да го попитаме някой. Нещо, което читателите биха искали, примерно, над книгата, като я прочат и да кажат, този човек много интересен, няма да видя какъв е. Аз горе съм интересен човек, но пък, трябва да е скромен човек. Тоест... Като му взимат на човек интервю, трябва да е малко страни от скромността. Интересен. Общо взето, какво мога да кажа? Не знам, аз не съм толкова популярен. Хората знаят, може би, които всъщност не знам кой знае, че аз отзад съм си написал, че това си го писах аз, между другото. Да, знам. Аз съм автор в Сиела и също знам. Мен ме кара да си ги пиша сама. Не, аз си настоях. Аз викам, ще взема да си го напиша, защото аз не ги харесвам те отзад, дето пишат някакви хора за теб. Защото няма път са ужасно банални. Авторът, който е светът, от който имаме нужда и моралните стойности. Занимавам се с мода. Това вече банално да го казвам. Нямам кой знае какъв афинитет към модата като мода, т.е. никога не съм се вълнувал от дрехи. Стана малко случайно, защото всъщност събрах хора, които се вълнуват много от дрехи, и пък аз се вълнувам от това да събирам готини хора на едно място. Моите всичките ми приятели са познати ни с друг. Аз винаги свързвам хора, които ми харесват, никога не си държат приятелите само за себе си. По същия начин, като събрах хора, които се вълнуват много от мода и са доста талантливи, и аз почнах да се паля от това как да ги организирам, какво да направим, как да се позиционирам. И така тръгна цялата история с Капаска, не че самият аз, т.е. никога няма да си купя модно списание и да си го разгледам с удоволствие вкъщи. По-скоро ще чета някакви неща. Друго, общо взето цял живот съм спортувал, това винаги ми доставя много голямо удоволствие. На времето бях тренер тенис, бях в детските си години доста добър. На 14 години бях шампион на България, което с гордост го казвам. След това съм се занимавал с какви неща. Напоследък, понеже в книгата, също аз в повечето си разкази, книги и така натам, доста често се бие нещо, което не прави живота. Да. И аз очаквах малко по-друго физическо изражение. Да, доста често се бие, дори редовно хората, защото аз имах един кръг, на които пращах разказите си, и те има една много близка приятелка, която ми пише, стига вече, не смисъл, ти преби всички хора възможни, нали? И аз дори в един разказ бях написал и сега бих го ударил, но понеже човек ме обвинява, че прекалено много се бия в текстовете си, вече няма да го ударя, само лекичко ще го подритат по глезене, нали, такова. Истината е, че от 5-6 години се занимавам и с бойни изкуства и това най-много ми харесва всъщност с бойното изкуство, което е писано вътре. Тоест, горе-долу съм близо до образа. Не е толкова лесно да ме набие човек, нищо, че съм от модния бизнес. Дори скоро имах... Не съм се бил от детските си години, естествено. В реалния живот, иначе доста често се бия в нереалния. Дори скоро ме пита един приятел, какво разбирам. На едно място пише, че имам сини по ръцете. И той ме вика, какво значи по ръцете? По долната част, горната, къде е по участие. Аз казвам, ето, примерно, мога да покажа една, която има в момента. Не знам, прави много голямо удоволствие да това, но не е от този вид, в който много често казват някакво духовно преживяване. Това няма нищо духовно, отиваш там и си се биеш, няма духовно преживяване. Не го правя, за да изразходвам някаква агресия, защото нямам някаква агресия. Може би по-скоро за мен това е едно такова мъжко удоволствие, да се чувстваш, че можеш да защитиш. И ми е много така готино да си го мисля. А може би е някакъв травма от мутринските години, когато всякъде ходиха някакви хора и ти трябваше да се свиваш
и нямаш какво да направиш и тогава може би се зароди в мен такова желание, нали, да се представя някакъв изрод, който мачка всички и аз появявам изведнъж модист и го пребивам. Така че това е обсето. И има още 15-16 неща за мен, такива по-важни, но няма да споменам. Добре, другия път ще оставим. Добре. Какво четеш в момента? Или смисъл, четеш ли някакви български автори? Освен Чарли, примерно. Освен Чарли. Той Чарли е задължителен, така не Чарли. Не, защото сте приятели, вероятно. Приятели сме приятели и сме приятели. Смисъл при нас случката не е първо да сме приятели, след това съм чел нещо от него. А обратната смисъл. Аз първо прочетох нещо от него и после реших, че хубаво сме приятели и така се развиха нещата. Чарли е страхотен. За мен той е талант, който трябва да излезе някъде извън България, макар че известен проблем при него е това, че разказите са му с много такъв локален привкус, много софийски. Ама и тук го има много софийско. Има, въпреки че не всеки. Аз не съм го мислил от гледна точка на романа да е някакъв конвертируем общо. Но ставаше въпрос за Чарли, че той наистина е страхотен. И така бих казал, че ме впечатли, даже не бих казал, много сериозно ме впечатли Лудос на Калин Терзийски. И с него впрочем сме приятели. И чета доста български автори. Интересна истината. И сега някой ми харесва, други не, което е нормално. То пак е субективно. Рядко казвам, това не е окей, другото окей, защото не аз го казвам, но винаги уточнявам, че това е просто моето лично мнение, не за някакви общи ценности и общи преценки, защото то няма такива. А иначе, напоследък, винаги, когато съм в лека депресия, пък и не съм в лека депресия, си чета на конвейер Тери Пратчет и аз много досаден, като харесвам нещо и постоянно го цитирам на където и да се не кажа, знаеш какво каза Тери Пратчет по този въпрос. Защото истината е, че той адски много ми харесва, защото пише в лека форма, според мен подценяване пак и според мен не знам дали има хора, които четат Тери Пратчет, за да видят какво ще стане с историята. Сигурно има такива, дето си четат да видят там дали Вань ще открие той, който е бил джуджето или няма, нали. Но аз го открих Пратчет на доста късно, защото пробвах го преди, да знам, 10 години, може би повече. Беше някакво издание с много лошо качество и започна с ни дракони, с ни джуджета, с ни тролове. В смисъл, още първите 5 страници ми вкара толкова много информация фантастична и аз викам, не, това е страшна глупост. И го зарязах. И 10 години хора ми казваха, Пратчет е много добър и аз викам, не, стига там, дракони, джуджета, молете се. И сега в момента съм го преоткрил и просто там 50 книги, не знам към края съм страшен кеф и този човек. Просто от тия хора, дето... от хората, които ги чете, си казваме, това няма как да го измислиш. Просто това е уникално. Така, чета си от време. Аз между другото досаждам, две неща досаждам с Пратчет напоследък. Между другото с Радослав Парушев също досаждах много. И с Камил най-много досаждам на хората, но съм се отказал вече. Това вече е аут от моя живот, защото ми е мръзнало. Примерно Митът за Сизиф съм го давал сигурно на около 15 човека. И 15 човека са ми го връщали. Казвам хора, които аз предполагам, че бих го прочели. Но тези 15 човека са ми го връщали с около месец-два с думите, че наистина смислено голямо желание. Много съм напоследък и не съм в настроение, съм заед и е така. 15 човека са ми го връщали. Никой не го прочете. Това е 50 странички. Да. Аз съм голям фен на Камил. Не смея да говоря по въпроса. Смисъл, аз не смея да говоря за Камил. Да. Не. Това е период обаче, според мен, нали смисъл? Сега, как казвам, че не смея да говоря, защото повечето фенове на Камил, първото нещо, което ми казват, че се харесали е примерно Чужденецът или... За мен да четеш Камил
и да четеш литературата му просто не е съществено. Значи или четеш Мита за Сизиф, защото след него всичко е символика. Всичките книги са хванато нещо от Мита за Сизиф и превърнато в литература. Но Мита за Сизиф е същината. За мен той е най-умният човек, с който съм се сблъсквал в живота си. За съжаление не съм се сблъсквал. Бих искал да мога да си разменя. Страшно искам да си разменя някакво лафа с него, но няма стане. Може, ако случайно. Who knows? Може да разменим някой лав пък, нали, въпреки час. Това беше много ценно за мен лично. В смисъл, върна ми топката някъде далече. Добре, аз сега, защото трябва да свършваме официалната част, нали, традиционния въпрос, какво следва. В смисъл, ще има ли нещо още по-нататък? Не знам. Текущо в момента абсолютно нищо. Почивам си малко в момента писане, защото все пак най-вече редакцията, която правих на книгата ми отне доста време и ресурс. Защото аз доста по-бавно редактирам, колкото пиша. И сега сигурно, не знам, може би ще почне някакви разкачета да си пиша, но в никакъв случай не обещавам нещо, че то не че някой ме кара да обещавам. Но ако ми дойде някакво настроение, ще пиша. Не ми дойде, няма да пиша. Едва ли съм толкова популярен, едва ли ще стана толкова популярен, че нали, някакви фенове да стоят пред нас и да кажат, едва ли Мизери ще ме отвлече, нали, за да ме накара да напиша втора част на криминална история, така че мога да си правя каквото си искам. Добре. Добре, на мен така ми харесва да свършим. Окей, добре.